Идиот! Разбираш ли? Пиян си! Само няколко минути по-рано Красимир от село Писанец се прибира от панаир. Движи се с каруцата си в насрещното платно на пътя Русе-Разград, без светлини. Идващата насрещата кола не успява да предотврати удара. Не можах да разбера, аз карах отдясно. В един момент дран. Убиха коня. Изтървахме коня! Всички знаят. Царка Лоян има животни, нали? Той оной. Обаче те тук карат като ненормални. Те могат да се движат там, където не е забранено да се движат. Ние плащаме данъци, ние плащаме такова. Обаче те тук карат като ненормални.